Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Почитаме паметта на жертвите на жестокото бедствие на юг от Бургас. И още е картината в опустошените райони три дни след трагедията. Започваме. От сега е ясно, че три от четирите жертви са свързани с срутването на моста в Царево. Прокуратурата започна разследване, защото смята, че има достатъчно данни за извършено престъпление. И още, какво е състоянието на язовирите в района на бедствието и опасни ли са сега? Всичките язовири по предписание на 5 години трябва да се прави обследване на стената. Не са правени 50-60 години, откакто са правени язовирите. В безизходица застрахователи искат от пострадали при бедствието, чието автомобил е заседнал сред скалите в морето, да закарат колата в сервиза им, за да направят оценка на щетите. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Даниел Чипев. Здравейте. България е в траур. С наполовина свалени национални флагове почитаме днес паметта на загиналите при водното бедствие в Царево. Четирима души загинаха. Председателката на съда в Царево Мария Москова и дъщеря и Даниела Йорданова, както и още двама мъже. Жертвите губят живота си на едно и също място, моста към квартал Василико. Смъртта на трима от тях, съдийката, дъщеря и единия мъж, те са били в един автомобил, е свързана с срутването на моста. Това стана ясно от думите на премиера днес. Прокуратурата също започна разследване, защото смята, че има наличие на достатъчно данни за извършено престъпление. Александър Марков е в студиото сега с детайлите. Здравей! Разбираме, държавата започва проверка на такива съоръжения и то не само там, навсякъде в страната. Въпросът е какво се знае за състоянието им до този момент? Да, здравейте! От 12-те моста най-силно пострадали в община Царево, три остават в критично състояние. Първия, както ви казахте, е към квартал Василико. На този мост четирима души загубиха живота си. Той и към момента е непроходим. Втория е моста по пътя към Ахтопо. Средният сегмент на този мост се срина на 5 септември. Днес трябваше да бъде досъборен с 100 тонен кран. На негово място ще бъде изграждано временно съоръжение. Третия е към плаж Нестинарка. На 5 септември на пътното платно на този мост се разкри огромна дупка, която на 6-ти беше запълнена. Една от причините, според експерти, за сриването на мостове при големи водни бедствия в страната е подкопаването на техните основи заради незаконен добив на инертни материали. Нищо още в материала. Моста от Царево към квартал Василико. На 5 септември моста се разцепва на две. От сега е ясно, че три от четирите жертви са свързани с срутването на моста в Царево. Защо е станало това, трябва да кажат техническите експертизи. Ударен от огромна приливна вълна, основната конструкция на моста устоява, но асфалтовите платна на места пропадат. Всичко се счупи просто, от всякъде идваха коли, тук каравани, всичко се блъскаше, пропадна колата и замина. Днес я обикаляхме, търсихме голям джип, не можахме да го намерим. Автомобила на съдия Мария Москова, с нея дъщеря и един мъж в него буквално пропада. Четвъртата жертва, пешеходец, е отнесен от вълната. Спря се там до джипа, подпря се, казахме да хвърли чадъра, да се държи с две ръце, да извикаме пожарен да го спасат. Но просто водата, течението го отнесе.
Следователи и експерти са направили оглед на моста, но тепърва техническа експертиза ще установява защо асфалта е пропаднал и част от платното е разцепено. По неофициална информация, моста се е държал на магия. Според тях, асфалта е бил много тънък и това може да е довело до срутването от натиска на приливната вълна. Окръжната прокуратура в Бургас е образувала досъдебно производство. С оглед оценката за наличност на достатъчно данни и законен повод за извършено престъпление по член 123 от НК. Се наказва лицето, което допусне причиняване на смърт другиму поради незнание или немарливо изпълнение на занятие или друга правно регламентирана дейност, представляващи източник на повишена опасност. Ще бъде предмет на разследването, а и специален фокус на разследването, не само документацията, а изобщо всички строително-монтажни дейности по повод изграждането и експлоатацията на въпросния мост. Моста е общинска собственост и се стопанисва от община Царево. Втория мост, в който се отвори дупка, която беше запълнена още на 6 септември, е между квартал Василико и Нестинарка. Третият е критичен. По главния път Царево-Ахтопол днес беше съборен, тъй като пропадна и е опасен. Той е от 90-та година. Както виждате, мостът е в много добро състояние. Два дена не можем да го съборим, но просто под силната вълна, която подкопа за средната опора. Останалите 9 съоръжения в района на Царево също са обследвани и ще трябва да бъдат ремонтирани. В момента се правят огледи. Максимално бързо ще видим как могат да бъдат възстановени, така че хората да не бъдат възпрепятствани по техните основни артерии. Според експерти, не само рекордните валежи, но подкопаването на основите на мостовете е сред възможните причини за срутванията. Някъде високо, примерно, преди мостовете са се получили изкуствени бентове, именно такива бокуци, строителни материали, които се изхвърлят в деретата. Отприщва се тази вода и с огромна сила отива към моста. Ако има и конструктивни дефекти, което вероятността е много голяма да има при планирането, при изграждането на такива конструкции, водата подкопава основите. По този начин се получава една кухина между основата и твърдата почва и моста от гравитацията се слича. Депутата от Има такъв народ Станислав Богдански попита премиера Денков. Поради незаконно добиване на инертни материали от коритата на реките, нивото на коритото на реката спада и всъщност се подкопават основите на моста. Премиера отговори, че проверката ще покаже какви са причините. Заради подобен незаконен добив на инертни материали от коритото на река Струма през 2012 година се срути моста при Рибник в близост до Петрич. 7 години по-късно бившият председател на Агенция пътна инфраструктура Дончо Атанасов призна, че именно добива на инертни материали от коритото на река Струма е проблем. Тогава пропадналият шофьор оцелява като по чудо. След падането борба за оцеляване. Излязох от колата и лека по лека после доплувах до брега. Десетки мостове в Пловдив, над Марица и край града са с подкопани основи, именно заради незаконния добив на инертни материали, които строителни фирми използват при изграждането на магистрали. Основите на съоръженията са толкова подкопани, че така наречените надпилотни шапки, които са оказвали нивото на коритото на реката при строителството, сега са 2 метра над водата. Случаите ви показахме в предаването, следите остават. Последните години, поне 10-15, в България се превърна в национален спорт изземването на наносни отложения от коритата на реките, които се използват за строителни материали. Пясък, чекъл, баластра се копаят просто невъобразими количества. Като в огромната част от случаите това нещо се маркира като почистване на речните корита. Според Закона за водите и Закона за подземните богатства, инертните материали са именно подземни богатства. И незаконния им добив е наказуем с затвор до 6 години и 25 000 лева глоба. Колко моста са се срутили вследствие на тази незаконна дейност, не е ясно. Проверката на всички мостове в страната, разпоредена от премиера, ще приключи след 45 дни. Това е за мостовете, обаче има спекулации за други съоръжения. И затова сега тръгваме по пътя на приливната вълна, а тя минава през 2 язовира. В деня след бедствието стана ясно, че единият от язовирите е засегнат. Също така пък се оказа, че благодарение на един от водоемите е спасен къмпинг Оазис, защото той не е, защото язовирът е бил празен и така е поел голяма част от вълната. Какво обаче видя нашият екип? Включваме сега на живо Иво Никодимов, който днес тръгна по пътя на приливната вълна. Иво, причината за това бедствие със сигурност е и природата, но както казах вече, появиха се спекулации за състоянието на язовирите. Ти какво видя?
Доколко са спекулации, ще преценят сами зрителите, след като видят това, което заснехме заедно с оператора Боян Манолов. Но ако национално състезание и изземването на инертни материали от коритата на реките при това незаконно, трябва да кажем, че също така национално състезание да изхвърляме всичко, което не ни е необходимо в деретата, през които минава водата, която след това залива градовете и домовете на хората. Именно това видяхме и днес, когато обикаляхме и търсихме откъде водата е успяла да стигне до части на Южното Черноморие и да предизвика това бедствие. Затлачени дерета. Язовири, които с години не са поддържани. Вижте още в репортажа, който подготвихме заедно с Цанка Николова и Боян Манолов. Пътят на водата залява част от Южното Черноморие, тръгва от водосбора на няколко реки в Странджа. Минава през село Велика, което е на няколко километра над Лозенец и Царево. Имам клипчета на тази река как прелива. Доколкото знам, един от язовирите е бил празен. Преди да стигне до язовирите под Велика, обаче водата преминава през няколко горски дерета. Оказва се, че влачи със себе си всичко, което има по тях. След като всичките боклуци са донесени тук и надолу по протежението на реката, силно са пълни. Не са поддържани. Трябва да се направи обследване. Ето вижда се как е изровено брега. Тук тази част от къщата е брега изровен. Надолу пораженията се виждат. Като не се поддържат дадените неща, при едно такова следващо бедствие може да стане и по-зле. Така, мост след мост се затлачват, реката прелива, а силата на водата става все по-голяма и по-голяма, докато стигне двата язовира разположени. Малкия над Лозенец, а големия над къмпинг Оазис. Стигаме до този водоем и намираме стената му, от която буквално са се отцепили огромни земни маси. На място с екипа ни има и експерт, бивш управител в напоителни системи, който желае да запазим неговата анонимност. На 5 години трябва да се прави обследване на стената, но не външно. Водолазен оглед на 5 години. Не са правени 50-60 години, откакто са правени язовирите. Някъде са правени инцидентно, като има проблеми с изпускател или с нещо друго, вече като не май къде. Както основният изпускател, така и преливника на язовира не работят. Това налага пожарната с две помпи да го източва, за да се избегне риска от разрушаване на стената и ново наводнение. Безобразията са тотални и като общински отношения и мерки и превенции, и като държавни в лицето на министерства и така нататък. Просто аз поне съм бил и знам за какво става въпрос. Малкият язовир, който е над Лозенец, преди наводнението е бил пълен. Оказва се, че той е проблемен повече от 5 години. Срещаме се с бившия му оператор, който признава, че през 2018 по документи го е приел в идеално състояние. Но в действителност не било така. Върби 50 годишни, големи, изровено, без работещ основен изпускател, запушен, високият 9 метра, 4 метра тиня. Значи само 5 метра свободен обем. Имаме така наречения разгон на вълната. Когато задуха вятър, вълната тръгва да се качва по откоса и спокойно може да си прелива. Това обаче започва интензивно да руши стената и да я компрометира, което вече прави този водоем особено опасен. Сега това, което видях, е трагично. Значи стената е компрометирана много. Изровена е на много места, почти до половината, имам предвид на отделни ями и си трябва един хубав, голям основен ремонт на стената. Язовирът има наемател и се ползва за спортен риболов. Добър ден, има ли някой тук? Оказва се, че само телевизорът на верандата работи. Потърсихме наемателя на язовира, за да разберем и неговата гледна точка за състоянието на тази язовирна стена, която виждате колко е изронена. Уви, намерихме само кучета, които силно лаят. А деретата под язовирите, през които водата е тръгнала към най-пострадалите места, също се оказват затлачени. Цялата държава е непочистена. По телевизията каза, беззаконие. Има закони, а не се спазват. Това е. Да украдеш 5 лева, веднага 5 години затвора, веднага беззаконие, господа. Това е. Народа страда. Ръп.
Тръбите, които бедствието разкри на плажовете в Созопол и Китен, не са с битови отпадни води. Те са законни и отвеждат дъждовна вода. В това уверява днес институциите. Продължава оценката на щетите, но по данните до сега те са за повече от 30 милиона лева. За всяко пострадало семейство обаче тревогите продължават. Вижте. Квартал Мандрата е сред най-засегнатите от потопа в Царево. Водата залява първи етаж на къщата на Жана за по-малко от 5 минути. За 3 минути се напълни някакъв ад. Вътре беше вода до тук. Аз свикърваме диабетичка. Аз плувах да стигна до хладилника да извадя инсулина. Доброволци от Русе помогнали на Жана с почистването и изнасянето на покъшнината. Благодарна съм много на тези момчета да са живи и здрави, че успяха да ни помогнат. Просто толкова бързо отреагираха за секунди. Пътя беше затворен, всичко носиха на ръце и дойдоха и изкараха абсолютно всичко. Служители на общината описаха щетите. За момента в къщата не може да се живее. Мръсен канал няма, запушено е, нито можем да пуснем чешмата да измиеме. Няма той туалетна няма, той всичко отнесе водата. Социалните в Царево са посетили около 100 домакинства, засегнати от бедствието. Официално подадените заявления за помощ са около 30. Право на тази помощ имат лица и семейства, които са с настоящ адрес в община Царево и обитаваното от тях жилище трябва да е основно, т.е. те тук да живеят постоянно. Засегнатите домакинства могат да получат до 1512 лева за нанесените щети по домовете им. Имат право и на до 2500 лева за изгорели електроуреди. Водата скъсало и канализационни тръби край един от плажовете в Царево. Правят се усилия да бъде байпасиран този участък в новата канализация. Пречиствателна станция в момента е затруднена да изпълнява функцията си. Затова от здравната инспекция в Бургас препоръчват хората в района на Царево да не влизат в морето в близките няколко дни. Общината трябва да реши проблема до една седмица, казаха от екоинспекцията в Бургас. Тръбите, които се показаха на плажовете от Лиман и Харманите, отвеждат дъждовна вода в морето, твърдят институциите. Това са проекти, които са съгласувани с РИОСВ. Получили са санкция от нас, законни са и няма от какво да се притесняват хората. Това тук е дъждовен колектор, през който минава водосбора на 80% от нашия град. През тази тръба минават само дъждовни води, когато има валеж естествено. В Китен няма битова канализация за устена в морето, увери кметът на града, а от екоинспекцията в Бургас обещаха, че ще продължат с проверките. И полезна информация за хората, които не са могли да отидат на работа заради бедствията. Важно е, че те имат право да получат от работодателя си 50% от брутното трудово възнаграждение за периода на отсъствие. Сумата обаче не може да бъде по-малко от 75% от минималната работна заплата, т.е. 585 лева. Това разясняват от Главната инспекция по труда. Случай, че служителят е взел участие в спасителни работи при бедствието, а работодателят е дължен да му плати цялата заплата. Това се удостоверява с бележка от съответното кметство, общински съвет или друг държавен орган. Допустимо е и полагането на извънреден труд, като се дължи увеличението на дневното заплащане с 50% в делнични дни, 75% в почивни и 100% в ден на национален празник, какъвто беше 6 септември. Премиерът беше изслушан в Народното събрание за причините, щетите и помощта за пострадалите. Николай Денков отново потвърди, че през следващите 14 дни комисия ще търси причините за водното бедствие. Пред депутатите той съобщи и нещо притеснително. А именно, че още през 2022 година в Министерски съвет е постъпил доклад за 360 речни корита, които представляват заплаха за хората. Какви са мерките тогава предприети и въобще мерките сега, вижте в репортажа. В деня на национален траур и депутатите замлъкнаха за минута. Днес е ден на национален траур и българите сме заедно с поделянето на болката с близките на жертвите. Трудно е, но не е невъзможно да бъдем заедно и в търсенето и намирането на решения за преодоляването и превенцията на бедствия и кризи. Премиерът дойде в парламента, за да разсее критиките, че държавата е реагирала късно при бедствието по Южното Черноморие. И още на сутринта, преди да бъде обявено бедственото положение, на място бяха 11 екипа на пожарна безопасност, 2 екипа водолази. От първия ден на бедствието армията е на терен, увери Денков. Това е Царево. Всичко в червено е сечище. И ако
отидете в Царево извън вашия кортеж и антураж, а отидете да питате местните хора или отидете в селата в Странджа, те ще ви кажат това. Последните три дни гледам само тази карта. Така че съм е видял и аз не съм ви подчинен да ми казвате какво да правя, господин Костадинов. Моля да обясните на министър-председателя, че по Конституция той е подчинен на Народното събрание. Ако ще променяте Конституцията, поне първо я прочетете. Водата все още не е годна за пиене, затова с помощта на Червения кръст и армията се доставя питейна. В момента е възстановено електричеството навсякъде в бедстващите региони. Водоподаването е възстановено навсякъде. Пречиствателната станция в Царево работи. Няма прекъсване на стените на двата язовира, увери премиера. Кое от двете е вярно? Има ли преливали язовири? И второ, чия собственост са те? Държавна? Общинска? Или дадени на концесия? Имаше преливане на вода, но не е имало скъсване на язовирна стена. Сега ще бъдат източени изцяло водата от язовирите, за да бъдат ремонтирани язовирните стени. Това са общински язовири. Още през 2022 в Министерския съвет е постъпил доклад с данни за 360 речни участъка, които застрашават живота на населението. 7 от тях в Царево. Служебното правителство отпуска над 60 милиона лева за 93 обекта и са финансирани само 10 от посочените 360 обекта в този доклад. От тези финансирани обекти само един е в община Царево. Моя апел към вас и на колегите от този избирателен район е преди всичко да се помисли в най-кратки срокове държавата да подпомогне хората, които са на място, да се върнат към нормалния си начин на живот. Поредният скандал беше за отговорността назад във времето. Отговорността на незаконното изсичане на горите, които са естествен кумулатор на водните маси и естествен бизнес на вашите партньори в тази сглобка от много години. Аз не мога да нося отговорност за това, което е станало преди 10, преди 15, преди 20 години. Премиерът увери, че има налични 60 милиона за отстраняване на щетите. Пред истински параграф 22 се оказа изправен шофьор, чийто автомобил е заседнал в морските скали при бедствието, а застрахователите му настояват да закара колата в техния сервиз, за да оценят щетите. И този абсурд всъщност повдига въпроса. Какво наистина трябва да направят хората, чието автомобили след потопа са изгубени в морето? Според Пътна полиция има два варианта. Вижте. След потопа колата на Георги и Елена се оказва на скала края Рапя. Със семейството ми се евакуирахме. След се колата изчезна. Оттам търсих я около половин ден. Накрая тук местни хора ми казаха, че на скалите. Колата е застрахована. Обърнах се към община. Оттам ме насочиха към морска администрация. С тях не можах да се свържа. На 112 звъняхме и в общи линии от никъде не можем да получим съдействие за ваване на този автомобил там. От 112 коментираха за БНТ, че със сигурност сигнал е подаден на компетентна институция, която да предложи някакво решение. Застрахователя ни каза, че застрахованият е длъжен да предостави автомобила за оглед в сервиз на безопасно място. Първото нещо, което беше да отидем до община Царево, да видим, нали, от застрахователя искат бележка, служебна, никой не може ни да е такава бележка, да решават в момента какво да се прави. От семейството вече търсят варианти сами да изтеглят колата си, но не знаят дали това няма да е по-скъпо от самия автомобил. Проблем има и за хората, чието регистрационни номера и коли са изгубени в морето. Те трябва да съобщят за това в местното районно управление, обясниха от полицията. За изгубен номер ще получат протокол, с него по местоживеене може да извадят нов. Ако колата е изчезнала, трябва да обявят колата за изгубена. Ако някой ден се намери, полицията ще уведоми собственика. Тежка остава обстановката в Гърция и в Турция след потопа. Днес дъждът спря, но тепърва започва борбата с последствията. Стихията почерни турско семейство, чието 3-месечно бебе беше открито удавено, а в Гърция жертвите на опустошението официално вече са 10. Поне 30 български граждани пък очакват да бъдат евакуирани от град Волос. Вижте. Тридневния потоп.
Бурята Даниел остави под вода Гърция. От столицата Атина до Тесалия на 300 км на север. Според метеоролози, това е най-тежкото наводнение, откакто се правят измервания в страната. Валежите спряха, но водите още не са се отдръпнали. На места нивото им достига 2 метра. Предстоят ни още 24 трудни часа и искам да подчертая, че приоритет е защитата на човешкия живот. Всички разбират, че има природни феномени, които не можем да контролираме, независимо каква защита срещу наводнения има. Когато падне безпрецедентно количество дъжд, няма как да няма наводнения. 30 български граждани остават блокирани във Волос. Вицепремиера и външен министър Мария Габриел обяви, че България има готовност да съдейства за връщането им в страната в момента, в който пътищата станат проходими. Още от самото начало сме се уверили, че българите, които са в такава трудна ситуация, имат необходимото. Дали ще става въпрос за вода или за храна, за лекарства. Следим ситуацията ежечасно в момента, в който има възможност те да достигнат от мястото, където са откъснати до място, където могат да бъдат превозени до България или евакуирани. За това имаме готовност. Най-тежка остава ситуацията в градовете Кардица и Лариса. Армията, пожарникари и доброволци денонощно провеждат спасителни операции по вода и въздух. Над 100 души са евакуирани от село Фаркадона само тази нощ. Чакали помощта, качени на покривите си. Хората трябваше да се евакуират след обяд, но не са го направили. Не са очаквали толкова много вода. Никой не очакваше да се стигне до тук с нощи. Сутринта имах лошо предчувствие и за съжаление то се сбъдна. 1:15 е и всичко е потънало във вода. Полетата, къщите, всичко е изгубено. 8 станаха жертвите на наводненията в Турция, след като тялото на 3-месечно бебе беше открито в Аксарай в централната част на страната. Малката Асел паднала от скута на майка си, която се опитвала да я отведе на безопасно място. В продължение на 6 дни семейството и спасители трескаво издирвали момиченцето, но неуспешно. Започна разчистването в Истанбул, който беше един от най-тежко засегнатите от бурята градове. И всичко това причинява бурята Даниел. Според моделите на немската метеорологична служба, той ще се превърне в ураган. С покачването на температурите на морската повърхност над 28 градуса, ураганите започват все по-често да ни изпохождат. Даниел вече се придвижва към Либия и според прогнозите там също ще е разрушителен, но не толкова заради пороите, а заради силните ветрове, които ще предизвика. Следим и друга спасителна операция, тази на американския спелеолог, който е блокиран в пещера в Турция. 17 българи са на място в планината Тавър, за да участват в сложната операция по изваждането на Марк Дики, чието състояние е доста сериозно. Вчера ви разказахме историята. 40-годишният американец е участвал в международна експедиция, когато е получил кръвоизлив. В момента при него има лекар, изпратени са му и банки с кръв и му е направено кръвопреливане. Общо около 150 души са на място, за да участват в мащабната спасителна операция при пещерата Морджа, която е третата най-дълбока в Турция. Ето и думите на Марк Дики, записани вътре в пещерата. Марк Дики говори от 1000 метра под земята. Искам да благодаря на всички, които са тук долу с мен и да благодаря на цялата общност от пещерняци, която откликна. Светът на пещерняците е наистина много сплотена група и е удивително колко много хора се отзоваха. Все още чакаме да получим средства за комуникация, защото в момента вестите пътуват по ден-два до повърхността и обратно. Бързата реакция на турското правителство за изпращане на необходимите медицински доставки спаси живота ми. Бях на ръба. Както виждате, държа се, буден съм и говоря. Но ще се нуждая от сериозна помощ, за да изляза. И другите новини от деня. На среща между лидерите на ГЕРБ, СДС, ППДБ и ДПС е постигнато съгласие за приоритетните закони на Народното събрание. Трите парламентарни групи са се разбрали, че до местните избори трябва да приемат 13 закона, свързани с плана за възстановяването и устойчивост, приемането ни в Шенген и с еврозоната. Индиректно днес премиерът Николай Денков призна и за среща между лидерите на ГЕРБ и Продължаваме промяната в Самоковския манастир. Премиерът Николай Денков заяви в отговор на депутатски въпрос, че е бил номиниран за премиер още преди срещата в Самоковския манастир. Само да припомня един исторически факт. В смисъл не е исторически, но е факт. Айде, така ще го кажем.
Аз бях номиниран за министър-председател в предишното Народно събрание, преди срещата в манастира, за който... Съпредседателят на ППДБ Кирил Петков отказа да отговаря на въпроси, свързани с ролята на Алексей Петров при сформирането на правителството. Но от думите му стана ясно, че диалогът между ГЕРБ, ППДБ и ДПС е подновен с новия политически сезон. Той обяви, че трите парламентарни групи са се разбрали до местните избори да се приемат 13 закона, свързани с плана за възстановяване, Шенген и еврозоната. Сред тях са антикорупционните закони, за личните фалити и етажната собственост. Ако имаме дисциплина всичките партии, тези приоритети ще ги следваме един след друг, така че преди да влеземе в едната и две или три седмици местните избори, всичко това да бъде завършено и да знаем, че България за тази година си изпълнила ангажиментите и към външните партньори, и към нашите гласоподаватели. Вчера имахме дискусия с ГЕРБ, така че основните две партии са абсолютно съгласни с тези приоритети. Доколкото знам, ДПС също са дали своята подкрепа. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ СДС Десислава Атанасова потвърди за подновените срещи и решения, но уточни. Нека да не опаковаме срещата като лидерска или такава на коалицията. Важното е, че днес се проведе среща между подкрепящите правителството партии, на която в много работен и делови порядък уточнихме важните приоритети. Ако въпросът е дали се говори по телефона или лично, говори се лично, лидерите на партиите си говорят. Пред журналисти премиерът Денков заяви, че за правителството най-важната задача е да изпълни управленската програма. А на въпроса дали има доверие в ГЕРБ, не даде утвърдителен отговор, но отбеляза. Най-важните задачи, които имаме да свършим заедно с хората, които подкрепиха правителството, все още предстоят. Когато минат тези задачи, когато имаме положителен резултат, тогава бих могъл да кажа, че ще имам доверие. Доверието толкова трудно се гради между нашите две политически коалиции, че всяка дума би била в повече и би натежала. Особено, отново казвам, в днешния ден е по-важно да покажем смирение. От депутати стана ясно, че седмица или две преди местните избори Народното събрание ще преустанови работа. Вниманието ще се насочи към предизборната кампания и местните избори. Живко Коцев вече е главен секретар на МВР. Президентът днес подписа указа за назначаването му. Това стана след като освободи Петър Тодоров. България подготви отбраната си по бреговете на Черно море заради навлизането на руски бойни кораби в икономическата ни зона. Това каза премиерът Николай Денков в предаването още от деня тази вечер. Премиерът предположи също, че причината за това навлизане може да са находищата на газ. Русия би трябвало да обясни, аз до сега не съм чул отговор, защо тя е поставила под нейн контрол на нейни кораби част от нашата икономическа зона. Между другото, в тази зона се намират и находищата на газ, които ние бихме искали да разработваме. Дали пък това не е причина да се намира там? Това, което ще направим е, първо, ние сме част от силите на НАТО, показали сме тази информация, получили сме подкрепа от НАТО и съответно си подготвяме и нашата отбрана по бреговете, защото в тези времена никой не знае какво може да се случи. Полицейски служители от Ябланица са обвинени, че са обрали с заплаха мигрант. Те бяха задържани за 72 часа, а днес съдът постанови мярката домашен арест. Районната прокуратура в Тетевен поиска най-тежката мярка задържане под стража, но съдът реши, че те трябва да са под домашен арест до хода на делото, тъй като и двамата служители на реда имат деца. Мярката може да бъде обжалвана. Карина Караниотова разказва. Разследването започнало след сигнал от сириец, незаконно преминал границата. На двамата полицаи е повдигнато обвинение за това, че на 28 август тук на автомагистрала Хемус в качеството си на длъжностни лица са отнели вещи на чужд гражданин. Става дума за 50 евро и мобилен телефон. Защо взехте парите на сирийския гражданин? Обичате само, моля ви. Защо му взехте телефона?
26-годишният Мохамед се оплакал, че докато вървял по магистралата, бил спрян от полицейски патрул. Служителите му отнели всичко, което има, и го оставили на пътя. Днес двамата полицаи бяха пуснати под домашен арест. Единият има и допълнително обвинение. Да, този има и обвинение по 338, алинея 1 от наказателния кодекс за боеприпаси, които не е съхранявал там, където трябва да бъдат съхранявани. Няма използвано служебно оръжие. Не. Бойни патрони са открити в личния му автомобил. И двамата полицаи ще обжалват мярката, наложена от съда. Откриха и арестуваха лъжливото овчарче в Стара планина. Пастирът, подал фалшив сигнал за бедстващи туристи в Стара планина, е задържан. Това съобщиха от полицията. Късно снощи 25-годишният мъж е бил открит в местност над Карлово, където живее в барака. Няма данни да се укривал, но телефонът му е бил изключен. Заради обаждането на 112, пет екипа спасители от двете страни на Балкана търсиха 3 дни мъж и пострадалата му жена при много тежки метеорологични условия. За да скрие самоличността си, пастирът се представил с друго име. Продължаваме сега с тревожния сигнал, който отправят от неправителствения сектор за малкото места за настаняване на жертвите на трафик на хора. Тези жертви стават все повече, затова пък е все по-трудно да намерят подкрепа и защита. Голяма част са били подлъгани с обещания за добра работа, а след това са били сексуално или трудово експлоатирани. Една такава история разказва сега Йоана Миланова. Бях заключвана, унижавана, пребивана и изнасилвана продължение на една седмица. Принуждаваха ме да проституирам. Ще я нарече Мария. Преди 5 години преминала през ада, по пътя към него я повел мъж, когото смятала за приятел. Обеща да ми помогне да си намеря работа, за да мога да помогна на децата си. Като барман на морето, правило се добри пари сезонно. Мария му се доверила и заминали на Черноморието. Още същата вечер обаче била заключена в хотелска стая, а телефонът ѝ бил взет. Вечерта, в която ми посегна, не само с Мария, и с предмети, казах, че исках да си тръгна, че няма да се получи, не мога да съм далеч от децата си толкова време. И този човек каза, не, ти имаш да ми дължиш пари, ще ми ги връщаш. Аз се пропочвам на нещо такова. Последвал физически и сексуален тормоз, а Мария била принуждавана да проституира. След поредния побой успяла да избяга и да намери спасението. Била настанена в защитено жилище, където получила подкрепа. Успяла да осъди насилника си и днес той е в затвора. Преживяното обаче още я разплаква. Тази ситуация продължава една седмица, но ехото и последствията продължават години наред. Само делото, наказателното дело, което се водеше срещу извършителите, продължи 4 години. Много мерки те включват и психологическата подкрепа, спешното настаняване на защитено място, което е ключово. Само в София, Варна и Бургас има защитени жилища, където могат да бъдат настанявани жертви на трафик, а сигналите за такива зачестяват. Разбира се, че са крайно недостатъчни, особено за мащабите на това явление, а и като имаме в предвид, както казахме, че това е един дълъг процес, това означава, че много от тях остават в тези защитени места дълго време. Сигналите, които получаваме на националната телефонна линия, зачестяват. За съжаление, не виждаме да намаляват все още. Това, което забелязваме като тенденция и обажданията, които постъпват, много често жертвите на трафик, първо им е било предложено, получили са фалшиво предложение за работа. Никой не е застрахован и всеки може да бъде въвлечен в трафик на хора, предупреждават от неправителствения сектор и призовават жертвите да сигнализират на безплатната анонимна телефонна линия. И няколко минути за международна политика. Световното семейство не функционира и е изложено на риск от конфликт при нараснало разделение между държавите. Предупреждението е на генералния секретар на ООН в навечерието на ежегодната среща на върха на G20. Форумът в Делхи започва на фона на разногласията по войната в Украина и борбата с климатичните промени. Занижени са и очакванията заради отсъствието на президентите на Китай и Русия.
19-те най-големи икономики в света плюс Европейския съюз обединяват 85% от световния брутен вътрешен продукт и 2/3 от населението на Земята. Преди 14 години договореностите, постигнати на срещите на G20, помогнаха на световната икономика да се измъкне от финансовата криза. Сега обаче различията се задълбочават, напрежението нараства експлозивно и доверието ерозира, посочи генералният секретар на ООН. Той отбеляза, че тази комбинация води до фрагментация и в крайна сметка до конфронтация. Нашия свят се намира в труден момент на преход. Бъдещето е многополюсно, но мултилатералните ни институции са отражение на една отминала епоха. Световната финансова архитектура е остаряла, дисфункционална и несправедлива. Тя се нуждае от дълбока структурна реформа. Същото може да се каже за Съвета за сигурност на ООН. Сред основните предизвикателства пред лидерите от G20 е приемането на общ подход за намаляване на парниковите газове чрез преход от изкопаеми горива към чиста енергия. Геополитически спорове и липсата на финансов ресурс обаче хвърлят сянка върху положителния изход. G20 е източник на 80% от световните емисии на парникови газове. Има риск срещата в Делхи да завърши без обща заключителна декларация. Американският президент Джо Байден определи отсъствието на китайския лидер Си Цзинпин като разочароващо. Появиха се коментари, че Пекин вероятно разглежда БРИКС като по-полезна платформа за своя международен дневен ред. От друга страна се очаква сега американски представители да изтъкнат как Съединените щати, а не Китай, могат да помогнат за развитието на страните от глобалния юг. Президентът Байден и индийският домакин Моди се обявиха за присъединяването на Индия като постоянен член на Съвета за сигурност на ООН. Местни избори в Русия, включително в окупираните територии на Украина. Киев осъди вот като фиктивен, без стойност и като грубо нарушение на международното право. Украинската страна посочи, че изборите няма да доведат до промяна на статута на нейните територии, завзети от руската армия, и призова международната общност да не признава резултатите. Според Вашингтон, Русия провежда фиктивен вот в крещящо нарушение на хартата на ООН и никога няма да признаят руските претенции към украинските територии. Държавният департамент припомни, че всеки подкрепил руските избори в Украина, включително като международен наблюдател, може да стане обект на санкции и визови ограничения. Великобритания отбелязва една година от загубата на кралица Елизабет II. С края на епохата Елизабет II монархията, знаете, отвори нова страница и на трона се възкачи синът и крал Чарлз III. Днес обаче дори почита към паметта и не успя да събере на едно място разкъсваното от скандали британско кралско семейство. In marking the first anniversary of her late majesty's death and my accession, we recall with great affection her long life, devoted service and all she meant to so many of us. I am deeply grateful too for the love and support that has been shown to my wife and myself during this year. Посланието, което крал Чарлз III отправи в памет на майка си Елизабет II, придружено от непубликувана до момента снимка на покойната кралица. Кадъра е заснет от любимия на Бъкингамския дворец фотограф Сесил Бийкън през 68-ма, когато тя е на 42 години. Най-дълго управлявалия монарх в британската история почина на 96 години в замъка Балморал, месеци след като отпразнува 70 години на трона. Именно там избра да бъде днес и новия крал Чарлз, където заедно с кралица Камила присъства на възпоменателна служба в църква в селцето Крати. От двореца обявиха, че не са планирани официални церемонии, нито общо семейно събиране на кралската фамилия. Принца и принцесата на Уелс, Уилям и Катрин, присъстваха на литургия в Уелската катедрала Сейнт Дейвис. Принц Хари, който е в обтегнати отношения с баща си и брат си, посети параклиса Сейнт Джордж в Уиндзор, където е погребана на Елизабет II. Стоповни салюти в лондонския Хайд парк и в Единбург беше отбелязана първата година от управлението на новия крал. Прекарал почти целия си живот в очакване да седе на трона и далеч по-непопулярен от майка си. Чарлз III беше обект на немалко атаки. Но според скорошно проучване, 59% от британците одобряват работата на новия си монарх. Така се разделяме. Спокойни почивни дни от нашия екип. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място.
за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.